Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели. Един така много интересен въпрос, много интересна тема повдига Георги Николов, който търси коментар относно състезанията в Формула 1 през 2019 или по-натам в Майами и в Виетнам. Наистина темата с разширяването на географията на спорта от една страна, с промяната на календара от друга е много дълга, много интересна, пряко свързана с промяната на собствеността на Формула 1, която сега е на Liberty Media. И в тази връзка информациите, че вече се подготвят кръговете в Майами, в Виетнам, е наистина изключително любопитна. Аз мисля, че наблюдавайки внимателно действията на Liberty и това, което се случва в момента в Формула 1, мисля, че можем да заключим, че те не отиват на някаква такава генерална промяна в политиката спрямо домакините към така, едно изменение спрямо това, което имаше при Бърния Костън. Тоест, новите собственици отново са готови да направят състезания на хубави атрактивни места, където ще получат и доста добри пари за това, че Формула 1 има кръг. От друга страна, те наистина се стремят да направят спорта по-достъпен и да го вкарат в градовете. Затова се говори за толкова много градски състезания. Едно евентуално състезание в Майами би било наистина безкрайно интересно, защото тази част на Америка фактически не е имала никога кръг от Формула 1 от една страна, от друга страна тя има изключително голяма привързаност към NASCAR, има изключително голям брой испаноговорящи хора, които по една или по друга причина също са свързани с автомобилния спорт и го обичат и го разбират по един по-различен начин. Така че има много резон в едно такова състезание. Бърни от години мечтаеше да направи примерно състезание в Нью-Йорк. Така че осъществяването на една подобна надпревара, според мен, само ще донесе позитиви на спорта и то в два плана. Първо, популярността в този регион ще се повиши, нещо, което Liberty много иска да се случи. От друга страна, пак ще получат едни добри пари, ако успеят да се споразумеят с домакините. И така, от трета страна, наистина пък формулата ще бъде пак близо до градовете, до хората и всичко останало. Що се отнася до Виетнам, там нещата са същите, защото Южна Азия, Виетнам, Камбоджа, това са държави, които се развиват изключително активно в момента, които в миналото бяха просто извън каквото и да е полезрение, но знаете, че голяма част от производствата, световните производства се пренасят от Китай, където работната ръка стана скъпа, във Виетнам и така нататък, стандарта се повишава. Така че едно подобно състезание е напълно, напълно възможно. Сега, въпрос е да не става така, че всички тези нови състезания да се появяват в календара за сметка на класическите надпревари, нещо, което обаче също е така съвсем обозримо като перспектива, защото високите такси, до които се достигна през годините с повишаването всяка една година на парите, които организаторите трябва да плащат към ФОМ, станаха просто невъзможни за част от организаторите на същинските състезания, тези, които са били винаги в календара на Формула Франция, Германия, Великобритания и така нататък. И сега трябва да се намери компромис, в Liberty мисля, че го търсят, така че да има нови състезания, които все пак да могат също да покриват своите разходи, защото ето Баку, окей, те започнаха с много така интензивна реклама на състезанието си, на държавата си и всичко останало, и те започват да търсят вече намаляване на таксата, защото нивата са изключително високи. И е много интересна. Темата е много дълга, защото същото време отборите продължават да натискат Liberty, така както Бърни, за получаване на повече пари. Сега тя да разпределя 48 милиона долара по-малко в следващите месеци в сравнение с предишните сезони и се затваря един кръг. Необходими са нови и нови състезания на нови места, които да са готови да плащат високите такси, без да отпадат старите състезания. И как точно ще се намери, златното сечение на тези интереси, е трудно да се предвиди. Но личното ми мнение е, че състезания в Майами, в Виетнам,
просто ще бъдат интересни, ще обогатят Формула 1. Може би за 5-6 години, когато там има някакъв пик на интереса, всичко ще бъде прекрасно. След това, както се случи в Малайзия, интересът просто ще намалее, защото там пък няма традиция. Традиции не се изграждат за година-две. В Южна Корея, примерно, пистата не беше изградена на правилното място. В Индия държавата не подпомогна, както в други спортове, провеждането на състезанието и то също загина, но ето, примерно, в Китай нещата се развиват все по-добре. Така че много са интересни тези процеси, които текат. Специално за Майами и Виетнам, мисля, че наистина, че нещата ще се получат и ще бъде интересно да наблюдаваме състезания и там. Но там се върви и мисля, че ще се достигне до календар от 25 състезания и тогава натоварването върху всички ще бъде изключително голямо. Те и сега за предстоящия сезон вече отборите се разделят на няколко групи. Механиците няма как да пътуват за всички състезания. Дори рейс инженерите, примерно Lance Stroll, ще има два рейс инженери, които да се редуват на отделните състезания и така нататък. Променя се спорта, няма какво да си говорим и Майами и Виетнам ще бъдат едни интересни домакини. Благодаря на Георги Николов за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.